И така дойде време да ви представя и моите гости в последната част от днешното издание на сутрешния блог. Тук при мен може би да започнем все пак с дамата Анастасия Петкова, пиар на Фондацията за промяна и социално включване. Също нашият британски гост е господин Крис Молт от Тръст Великобритания, партньорската организация на вашата фондация, който ще сподели с нас ценния британски опит, надявам се. И също така господин Николай Златев от Фондацията за социална промяна. Добро утро на всички. Добро утро. Поводът за вашето гостуване е да си поговорим за проектът Дом Възможност, какво представлява той и така какви възможности дава на децата, които навършат пълнолетие и излизат от институциите на практика до сега поне неподготвени за това, което ги очаква в реалния живот. Може би с вас, господин Златев. Наистина се оказа, че това е един много важен момент за тези младежи, понеже до 18-та година, докато навършат пълнолетие, докато учат, те имат някаква грижа, която ги подкрепя, малко или повече осигурено е прехраната, образованието, но след това те остават наистина в едно положение, което трябва да поемат на някъде и не винаги знаят на къде. Много са объркани, млади са, има много възможности, които не винаги са най-добрите, обикновено лошите възможности идват първо. Не случайно именно децата от тези рискови групи са първите, които попадат в тези там приятни кръгове и дейности, извън закона и така нататък. Затова ние решихме, че е добра идея да направим място, където младежите могат да получат възможност, за да намерят своя път в живота, най-общо казано, понеже някои от тях биха желали да продължат своето образование, други биха искали да си намерят работа, трети все още се ориентират какво точно за тях е важното, но имат нужда от основни, базисни възможности да си покрият режимите, да имат място, където да живеят, но не само това. Да имат възможност някой да бъде като ментор за тях. Тоест човек, който да им даде пример и да ги насочи в пътя, по който те са тръгнали и да ги съответно да ги наставлява, ако имат такава нужда. Ще се спрем в детайли върху конкретните аспекти, по които работите с тези младежи. Ще ми се обаче да попитам и господин Молт. Сега в едно време, в което разслоението, социалното разслоение в света нараства до невиждани до сега размери, пропастта между бедни и богати наистина се увеличава. Според вас, може ли бизнесът да има човешко лице? Разбира се, че е възможно. Бизнесът има жизненно важна роля. И моят опит в Великобритания, където имаме бизнеси, които отварят доставчиците си към възможности да покупуват продукти и решават да закупят от социалните предприятия, които работят за да помагат на хора, които са изключени и маргинализирани, за да получат работа, да научат нови умения и да започнат да печелят пари. Ние улесняваме отношенията между малките социални предприятия и глобалните предприятия. Като, например, фармацевтична компания, която за своите вътрешни корпоративни видеофилми, хората, които правят тези филми, вътрешните корпоративни видеоклипове за Джонсън & Джонсън се правят от жени, които излизат от затвора и по този начин научават нови умения и започват работа. Бизнесът може да помогне по други начини, да наемат много хора, биха могли да бъдат партньори на организация като Фондация социална промяна и включване, да създадат някаква програма за стажантска програма за млади хора, които нормално не биха наели.
They will say we'll open 5 jobs and we'll train people in partnership with the social А enterprise. успявате ли да пренесете тези практики на българска почва Do you succeed за времето, to transfer these practices on което Bulgarian работите в soil страната ни? for the time you have been in the Само да country? споменем, че Тръст работи в България от 1997 година. Мисля, че имате достатъчно дълъг период за събиране на такава база данни. We've seen many developments in Bulgaria. Видяхме сериозно развитие в България. When we first were Когато working започнахме работа тук, here, it was more humanitarian aid, беше по-скоро хуманитарна помощ, традиционна help from another country. помощ от друга държава. We decided Но in решихме 2005 през 2005 година, that we wanted to че help искаме да започнем Bulgarian да изграждаме capacity, български капацитет в България. which is why we И founded за това основахме the FSCI. Фондация социална промяна и включване. And yes, we've seen И да, developments. видяхме We've seen доста сериозно развитие, businesses в getting което involved. бизнесът It's се early days, включва, early все още е рано, But you know, this is good for но business. това е добра практика за We бизнеса. have Имаме evidence from other countries that businesses which примери от други engage, страни, в които бизнесът се ангажира. they find their staff commitment to the Те business is наемат stronger. хора за персонала си и Their customers are loyal because that техните business клиенти has са a good верни, т.е. reputation имат with trying корпоративна to give back лоялност, to the community. защото компанията успява да върне, да направи жест обратно към обществото. In В Bulgaria, България, with our House of с Opportunity program, нашата програма Дом We've възможност, already seen ние a number вече of видяхме голям брой от бизнес компании, които предлагат възможности за наемане за млади хора. Имахме доста продуктивни идеи, в които зъболекарски кабинети предлагат безплатна помощ за младите хора. You look for a match, a meeting between the strengths of the business. В такава ситуация се търси мястото, на което могат да се срещнат бизнеса и нуждите на младите хора, където двете организации и всъщност на това място двете организации могат да получат взаимна удовлетвореност. Така че да има полза, разбира се, и за двете страни. И за компаниите ще ми се да попитам и господин Златев за някои конкретни инициативи от вашата програма, защото имаше много интересни неща, в смисъл интересни дейности, в които включвате тези младежи. Вие първият от тези домове също мисля, че работи в Ботевградското село Скравена. След това в момента функционират колко? 4 и сега в подготовка изграждахме петия. Някои от по-интересни инициативи, в които включвате децата. Който да младеж при нас или пък човек от бизнеса, обикновено не знаят какво точно биха могли да си сътрудничат. Нашата цел е така да направим, че и двете страни да могат да се срещнат някъде. Една инициатива е това различни компании да наемат за кратък период от време младежи с цел от една страна младежи да изпробва дали тази работа е за него, от друга страна да получи ценен опит в това как се работи и каква е рутината в това да се ходи всеки ден на работа, да имат определени задължения. От друга страна бизнеса пък може да изпробва дали този тип подкрепа или някой друг би бил по-добър за него. Друга инициатива се оказа, че много от младежите, някои от тях нямат въобще нивото, на което биха могли да работят самостоятелно. Наистина им е трудно. Затова потърсихме идеи какво бихме могли да направим. И се оказа, че български студенти от Англия, които дойдоха тук с идеята да помогнат на хора в нужда, срещнахме се, поговорихме с тях и те заедно направихме обща идея, която се казва работилници с сапуни. Там младежите... Интересно начинание, за което ще ми е интересно да разкажете повече на зрителите, на слушателите за него. Това е, мисля, че е доста интересно за България, понеже едно от малкото предприятия социални, които работят в страната. Младежите произвеждат сапуни. Процесът е много лесен, не се занимаваме с химическо производство, по-скоро това е финалната фаза, където се добавят аромати, оцветители, така че да придобие продукт един завършен вид. Има добавена стойност, не е труден процес, но от друга страна е много творчески и биха могли младежите. Някои от тях наистина проявяват доста творчески възможности и идеи в това, което те правят. И накрая продуктът наистина е доста интересен и до сега всички хора, които са го видяли, са казали, че наистина доста търговски вид има. Не е просто социална дейност, наистина има търговска стойност.
Един въпрос към господин Мол, понеже от разговор разбирам, че повечето вашите инициативи са насочени към партньорството между вас, вашите организации и бизнеса. Как обаче гледате на ролята на държавата? Сега не е тайна, че в България тя не е особено, не се справя като особено добър настойник, било по финансови причини или други. Това е друга тема, дълга тема. Но има ли някои добри практики от други държави в Европа? Става въпрос за държавните институции, които можем да пренесем у нас и които не са свързани с огромни разходи или с допълнителна администрация, например. Доколко може да разчитате на помощта на държавните институции? Държавата има основна отговорност към хората, които са individuals or businesses to take over that responsibility. Държавата има основна отговорност към хората в обществото си и but we all have a civic но всички имаме граждански дълг. And the value in partnership is that three-way between the Ценността в това отношение е, че трите страни, корпоративния бизнес, държавата и индивидите, които решат да помогнат за подобряване на обществото, заедно, ако сме креативни, можем да създадем повече. Държавата има много отговорности, финансово напрежение, различни неща, които трябва да свърши. И е много добре за нас, във всяка държава, в която да живеем, да видим партньорство във всяко общество. Ако един млад човек в България получи помощ, когато е в много лоша ситуация, с място, където може да започне работа, той започва да плаща данъци, допринася към икономиката и има възможност да подпомага семейството и децата си, което е позитивно за бъдещето развитие. In fact, you are creating added value. Absolutely, and that's where we all contribute because така всички допринасяме, защото ако се обърнем към бизнеса, бизнесът има необходимост от талантливи хора за бъдещето. Те имат необходимост от стабилна икономическа среда. Ако можем да подпомогнем намаляването на разходите за проблемите в държавата, тогава държавата инвестира данъците в по-добри неща. Господин Злата, ваше мнение само до какъв е най-големият дефицит, най-голямата липса в държавните социални структури и само до пари ли опират нещата в крайна сметка? Мисля, че не само до пари. Мисля, че всяко, дори в най-развитите общества има част, която е бедна, която има нужда от подкрепа. Младите хора винаги са най-уязвими точно в този етап на преминаване от дете към възрастен човек. Не всичко е пари. Мисля, че социалните служби вече разбират проблема и това, че до 18-та си година всеки младеж има подкрепа. След това наистина това, което споделят колеги, е, че младежите отново отиват при тях, но те казват, нямаме нищо, което може да ти предложим. Нямаме нищо, което вече може държавата да ти даде като гарантирано. От тук нататък си сам и трябва да се справяш сам. Един така, понеже вървим към финала на разговора, един финален въпрос, може би към двамата, първо към вас. Имате ли статистика каква част от младежите, които са преминали, колко са всъщност те, които са преминали през домовете? Над 70. Над 70 души. Имате ли информация каква част от тях са успели след тези временни програми, с които сте ги ангажирали, са успели трайно да намерят някаква професионална реализация и да се включат по някакъв начин, по адекватен начин в обществените дейности? Имаме статистика и не само статистика, живи примери, понеже програмата така е направена, че тя не приключва точно в определен ден и час. Тя продължава и след като младежите напуснат нашите домове възможност в годините. Една от целите на възможност е да направи така, че младежите имат място, където могат да дойдат, да прекарат известно време, да потърсят някакъв съвет, понеже много от тях излизат и имат такива трудни ситуации, които трябва да се обърнат към някой. Няма много хора, които биха могли да го направят. Тези младежи, които са преминали през цялата програма, наистина над 70% от тях са успяли. Имали са възможност да имат поне едно работно място, където да изпробват да продължат или да сменят работното си място, да създадат добри социални контакти с местната общност.
здравето и тяхното социално осигуряване е било запазено или подобрено. Така че мисля, че имаме добри резултати, но това много зависи от самите младежи. Ако младежът иска да съдейства и да партнира, ние наистина сме отворени към това да партнираме и да има добри резултати. И в тази връзка и вашите финални думи, господин Молт, с две изречения, какво бихте посъветвали един такъв млад човек, който излиза от средата на безспорно тежката среда на държавните институции и социални? Бих посъветвал, че има надежда и организациите като Фондация Социална промяна и включване са добро място, където да отидат. Добри програми, с които да се ангажират. Но това е нещо, като индивид, като млад човек, трябва да работиш сериозно върху себе си. Това не е просто безплатна храна и топла къща. Това става въпрос за развитие на самия теб, за да можеш да си успешен в бъдеще. Благодаря ви много за този коментар. Наистина беше интересно. Това бяха Николай Златев и Крис Молт от Тръст за човешкото лице на бизнеса.